Бих искал най-напред да поздравя академик Кревалски и всички присъстващи с повода, който ни е събрал тук. И разбира се, всички мои колеги от Българската академия на науките. Аз съм и работя в Института за български език, като през последните няколко години съм командирован като лектор по български език и литература в Букурешкия университет. Мисля, че нашата секция по български език и литература е още един от мостовете между двете култури, а и между двете държави, чието толкова богати и дълготрайни връзки бяха подчертани досега. Българистиката в Румъния има дълга традиция, но и активно настояще. Нашите студенти са активни не само в часовете, в аудиториите, но и извън тях. Използвам случая да кажа няколко думи за един много интересен и много важен за нас проект, който беше осъществен през тази година, благодарение на националната програма на МОН «Неразказаните истории на българите». Заедно с нашите студенти подготвихме и заснехме кратък документален филм, посветен на живота на Йордан Йовков в Букурещ. В продължение на няколко месеца събирахме материали, подготвяхме места за снимки, сценарии и успяхме да, така, да получим един краен продукт, от който сме много доволни, и да го представим освен това както пред академичната аудитория в Букурешкия университет, така и пред много представители на българската общност. Негово превъзходителство господин Влайков беше наш гост миналата седмица. И разбира се, завършвам с надеждата, че ще осъществим и други подобни проекти през следващите години. Благодаря.